Да обичаш, значи да намериш в щастието на друг своето собствено щастие, е казал немският философ Лайбниц. Тази мисъл важи с пълна сила за двама млади актьори от Видинския драматичен театър – Анна Дамянова Кирилова и Кирил Кирилов. Тяхната история е като изляза от приказките или романтичните холивудски филми. Затова решихме да ви я разкажем 2 дни преди Деня на влюбените Свети Валентин. Сцената е тази, която ги събира. Запознават се преди 2 години по време на представлението Дом номер 13 на режисьора Димитър Игнатов. Тогава във Видин идва 28-годишният Кирил Кирилов. Тък му е завършил актьорско майсторство и режисура в Югозападния университет. Участието му в Дом номер 13 е дебют на видинска сцена. Ани пък е добре познато име на видинските почитатели на театъра. Оказва се, че Дом номер 13 променя живота им завинаги. И както се разказва в пиесата, любовта се среща в най-неочаквани ситуации и места и никога не трябва да се отказваме да я търсим. Така се случва и при Ани и Киро, които само след месец ще отбележат своята първа годишнина от своя съвместен живот. Срещаме се с тях, разбира се, на сцената на Видинския драматичен театър, където репетират за следващото си представление. Все така влюбени, хванати за ръце, щастливи, усмихнати, допълващи се един друг. Кое ви накара да се влюбите един в друг? Много сложен въпрос ми задаваш. Първо, любовта към театъра, може би. Със сигурност. Да. Впоследствие едни и същи неща, които харесваме. Това се преоткри в... Да, оказа се, че имаме общи интереси в почти всички области. И харесваме абсолютно едни и същи неща, едни и същи театрални спектакли, филми, музика. Храна. О, да. Като например? Най-прекрасните пържоли на света са нейните пържолки с топено сирене и майонеза. Гъби също. И гъби. Най-прекрасната музика, която съм яла, е неговата. Освен театъра, значи и храната. И гастрономията. Да. Впоследствие се оказва, че не само театърът е общото помежду им. Двамата разбират, че са родени на една и съща дата – 13 март 1986 година в София, но в 2 различни болници, както се шегуват. 13. Числото е 13, да. Както и заглавието на постановката Дом номер 13. Която ни събра. И впоследствие се оказа, че 13-ката доста ни съпътства. Тук има една интересна история с майка ми, която като е раждала, тя е раждала секцио. Аз имам сестра-близначка. Родени сме на 13 март в София, не знам в коя болница ще излъжа, но тя след това е лежала в 13-та стая, на 13-ти етаж и понеже е раждала секцио, има 13 шева на корема. И всичко е 13. При Ани се оказа, че има други 13 съпътстващи. Има много 13. И всичко е 13. Блокът, в който живея, е 13. Къщата, която майка ми живее и която съм живяла доста време, е номер 13. И решихме да се ожениме, познайте кога? На 13 март. Беше петък 13 между другото. Да, ние бяхме единствените, които се бяха записали за 13 март, петък. Оженихме се доста набързо. Да, защото сме си на възраст и който търсил, вече ни е време. Да. Да. Като откриеш каквото търсиш, за какво да чакаш повече? Няма смисъл. Нали? Да. И аз така казвам. Така числото 13 се оказва не фатално, а късметлийско за двамата. Сватбеното тържество на Ани и Киро е спонтанно и нестандартно като самите тях. В тесен приятелски кръг. Нетрадиционна е и роклята на Ани в бяло и черно. Всъщност искахме самата сватба да бъде в само приятели. Но родителите надделяха и имаше и малко роднини, които след това възкликнаха, че това не е било сватба, а театрално представление. Именно. Всички приятели казаха, че никога не са били на такава сватба, защото не е имало сватбените обичаи, ритуали. Тези традиции, които всъщност ги има в всяка сватба, ние тотално ги отхвърлихме. Имахме си един диджей, който е диджей на празненства, такива не сватбени, ами на събития. Купони. На купони си направихме това, което ние си... с една дума направихме си кефа. На сватбата. А и след нея. Да. Постоянно си правим кефа. Как ще отпразнувате годишнината? Съвсем скоро наближава. А Свети Валентин също как ще го отпразнувате? За Свети Валентин... Аз съм си пожелала романтична вечеря. Тъмън мислех да изненадам с това. Добре. Така годишнината ние освен това правим и
както споменахме, 86-та година, вече всички знаят, правим юбилей 30 години, една година от сватбата и все още се колебаем дали да си поканим гости и да направим някакво тържество или да отидем някъде само от двамата за един романтичен уикенд. Не сме го решили. То няма време, ама ние не сме го решили. Ние обичаме в последния момент. Импровизираме. Най-добре. Както и сватбата, смисъл решихме го края на януари, на 13 март подписваме и точка. В смисъл всички бяха изпаднали в паника тогава и сега може би ще се случи същото. Питам ги кой от двамата е в главната роля и кой в поддържащата, а Киро шеговито отговаря. Кухнята е толкова тясна за двама готвачи, затова стига до решението. Един да е главен готвач, а другият помощник и така да се редуват. И много обичам да готвя. И като почна да готвя, и тя обича да готви, защото мъжът трябва, нали, любовта на мъжа минава през стомаха. И тя така да ме засити. И тя почва нещо да готви, аз почва нещо. И в крайна сметка се разбрахме, когато единия готви е главен готвач, другия е помощник. Каквото каже готвача, помощника го прави. И сега горе-долу има място за двамата в кухнята. Нямаме в кухнята, със сигурност. Единия ден готви единия, другия ден другия, но в къщата царува, познайте кой. Въпреки че са постоянно заедно и на сцената и в реалния живот, казват, че не си омръзват, защото работата при тях е свързана с живота, а животът с работата. Имах един съквартирант в първи курс. Актьорите, за слава богу, нали, или за съжаление, не знам, са така, че в 8 часа отиваме на репетиции, на лекции, на упражнения или който както иска да го приема и до вечерта до 10 часа сме там. С този човек ние бяхме по 24 часа заедно. Отиваме сутринта на репетиция. Не пускай. Добре, няма. Извинявай. Отиваме сутринта на репетиция, работим каквото работим, правим, учим каквото правим. Прибираме се вечерта заедно и в един момент, точно на 6-тия месец, толкова се бяхме изнервили, че не можехме да си кажем една дума и в продължение на един месец не си говорехме. И аз се изнесох, защото то вече... Сега с него сме много добри приятели, той е актьор в Кюстендилския театър. Защото не живеете заедно. Да, но с нея нямам този проблем, не знам защо. Сигурно, защото е жена. Не, наистина е много странно. Това си го коментираме. Нали, почнахме да го коментираме след като наистина се оженихме. Че ние наистина в работата, в така другия живот, реалния, не на сцената, сме нон-стоп заедно. Постоянно сме заедно. Странно е, че не си омръзваме. Пазаруваме заедно, ходим по магазините заедно, той ходи по магазините с мен, което е страхотно. Аз съм съпруг, за пример. Няма го това постоянно да си с някой и той е сега, що стои там, не прави нищо, не знам си какво. Няма такова нещо. И е странно, в смисъл това, сродната душа наистина съществува. Пък ние сме се намерили, случайно или не. Разчитат един на друг и при репетициите на представления. Наскоро тук имахме премиера на Нощта на Хелвер, един изключително тежък текст, изключително сложна драматургия и ако не беше тя, аз не знам дали щях да успея да се справя с този образ. Аз играя Хелвер въпросният, заедно с директорката на театъра Ирина Флорова. И всичките разговори, които сме водили с нея, всичките насоки, които ми е дала, толкова много ми помогнаха в изграждането на този образ, че аз съм 100% сигурен, че ако не беше тя, нямаше да се получи толкова добре. А то се получи много добре. То може да се види. Мисля, че на 23 февруари имаме представление, тъй че който иска може да дойде да го види наистина. Задължително трябва да дойде. Заслужава си. Хората си тръгват със сълзи на очи. На въпроса ни за какво мечтаят, дали планира трети човек в семейството си, и двамата единодушно отговарят. Със сигурност искаме. Ние специално не сме от тези хора, дето правиш деца и после да мислиме какво ще правим. Не разчитаме на родители, близки и така нататък, както... Смисъл такъв, че като направиш едно дете, трябва да можеш да му подсигуриш един нормален, стандартен, хубав начин на живот. За момента, за съжаление, с актьорската професия това няма как да се случи. Естествено, няма да чакаме твърде дълго. Ние сега ще направим една година след живи и здрави, след един месец. И може би е време вече активно да се работи по темата. Значи ще почнем ето. Да. Сискайте палци да стане. Пожелаваме си, т.е. аз лично много се надявам, тъй като този театър за мен е много скъп. Аз съм израснала тук толкова години. В смисъл, била съм... Майка ми, всъщност, понеже всички знаят, работила е тук. Аз съм израснала, нали, родила съм се тук, така да се каже. Много искам нещата да се оправят. Значи театър е в ужасно състояние. Почти всички знаят. Той се срутва буквално на главите ни. Срутва се, има опасност да ти падне нещо на главата.
когато вали дъжд, вали на сцената. Много се надяваме нещата, понеже предстои някакъв ремонт цялостен, много се надяваме това да се случи наистина, не са само някакви празни приказки. И много се надявам също така да има млади хора, има нужда. Има нужда от нови лица. Не може да сме едни и същи на тази сцена. А любовта за двамата се изразява в... Тя. Ти. Хайне е написал: да любиш и да бъдеш любим е най-великото щастие на земята. Така че потърсете своето щастие, потърсете любовта на живота си.